Дай да кажем вече за EP-то. За Според EP-то мен. Ами, да, това са 5 трака. Някои от тях бяха готови още когато албума беше готов, даже преди него. Но реших да ги оставя и ги съберат както отделен проект, защото са по-фокусирани към дъб стилистиката. Не че е типичният дъб, който хората биха чули, но е някаква моя си интерпретация. И по-мелодични неща, битове около темпо 140, с така фокус и към мелодия, и към бас линия и детайл там. Така би го описал. Подходящо за слушане, както вкъщи, така и на фестивал в гората. И примерно в Беглика, там върви много, някои от траковете съм пускал на този фестивал. В дивото да се чуе, според мен би отивало доста. Така за клуб не съм сигурен, и там отиват някои от траковете, но предимно си го представям на Open Air. Да, хората могат да чуят навсякъде, където им се слуша Spotify, YouTube, SoundCloud.